Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. В днешното видео ще разгледам въпроса за запалките. Така може да изглежда прозаично, но в ситуация на оцеляване най-лесният начин винаги е да запалите огън или с кибрид, или с запалка. Затова една запалка, дори и да не сте пушач, винаги трябва да се намира във вас. В много от форумите, EDC форумите, също така в клипове в YouTube, може да се види сравнение между две от най-популярните марки запалки, а именно Bic и Clipper. Аз ще се опитам в днешното видео да дам предпочитание на едната, въпреки че ще ми е доста трудно, тъй като ползвам и двете. И така, какви са предимствата и недостатъците на двете запалки? Най-общо казано, и двете са сравнително еднакви по размер, с леко предимство за клипера в това отношение, който е по-къс, но в същото време бикът е пък по-тънък. В зависимост от това за какъв пакет ще го използвате, дали ще бъде някакво по-обемно като раница или ще го носите по джобовете, може да изберете единия или другия вариант. Като пламъци, може да видите, че са абсолютно еднакви и на двете липсват регулатори на силата на пламъка, което първоначално разглеждах като недостатък, но след като видях как една запалка от по-евтините, която беше настроена на максимум, опърли перчема на една девойка, реших, че това всъщност не е недостатък, ако сте пушач, даже е препоръчително, тъй като се избягва разни конфузни ситуации. В същото време пламъкът е със средна големина, така че става и за някои монтажи, като например залепването краищата на паракорд, прогарянето на различни предмети и други подобни такива неща. Значи той е напълно достатъчен пламъкът, който се вижда. Би го определил като среден, тъй като на запалките с регулатори той може да бъде по-малък или по-голям. Така, едно от предимствата на клипера, което мога да посоча, е формата на камъчето, която го прави удобен за палене с ръкавици. В същото време повечето клипери се продават с защита от деца, което ако са ви измръзнали ръцете, просто ще видите доста зор и в същото време не работи добре с ръкавици. За наше щастие обаче този предпазител, след като премахнете пластмасата, след като премахнете металната защита отгоре, съответно може да бъде извадено и съответно да си бъде съвсем нормална запалка. И съответно да нямате проблема с измръзналите ръце. Така, фабрично клипера си пристига с дюза, с която да го зареждате, докато при бикът това нещо липсва, въпреки че е предвидена възможност да бъде поставена дюза. Едно от предимствата, които сочат много хора на клипера е, че видите ли можело да му се измъква камъчето. И съответно дори запалката да е свършила гъста, да може да го ползвате за палене на огън. Значи това според мен пък абсолютно не е никакво предимство, доколкото е искрата, която се изкарва от това нещо, от дръскалото, е толкова нещастна и малка, че ще видите 1000 зора, докато запалите каквото и да е с нея. И двете запалки са приблизително еднакви като обем. Производителите и на двете им дават около 3000 запалвания. Штракания и запалвания, което е предостатъчно. Ако трябва да дам предимство на някоя от запалките за ежедневно ползване, бих дал на бикът, тъй като аз лично ползвам по-малката версия върху ключодържателят си, защото е плоска и по принцип по-добре да кажем, когато цялата тази камара бъде пусната в джоба, се намества и съответно взема по-малко обем. В същото време, ако е за раница, много по-лесно по разните джобчета и така нататък се събира кръглата форма. В същото време плоската форма на бикът има предимство за комплектите за оцеляване, защото взема по-малко място, докато ето тази издатина тук, да кажем, би вземала същото място като бикът, но съответно на по-голяма широчина и би вземала повече обем. Всъщност, ако така и така сме се разговорили за запалките, други запалки, които аз използвам, това е запалка за ежедневието и по-скоро за дискотеките.
Zippo, която е изключително непрактична в ситуация на оцеляване, доколкото в топло време бензинът ти за около 5 до 7 дни дори да не се пали, просто изветрява и трябва непрекъснато зареждане. Друг един модел запалка, който имам по една в абсолютно всяка моя раница и чанта, е ето това огромно нещо, рожба на китайската промишленост с пиезо запалване. Неговото предимство е, че има регулатор, т.е. да кажем дали ще се иска малко пламъче или малко по-голямо пламъче. Пламъкът е около 2 пъти по-голям от този на бика и клипера. Има също така предимство да събира доста повече газ, пиезо запалване, както казах. Има си вградена дюза и най-важното прозрачна пластмаса, която позволява да се контролира количеството на газ в запалката. В същото време цената е нещо пренебрежимо. Не съм сигурен, но мисля, че беше точно на цената, на която и да е маркова запалка бик или клипер. И така, като основен недостатък на тези запалки ще посоча, че липсата на прозрачна пластмаса пречи да се контролира количеството на газ вътре и може да се окажете, че в един момент просто запалката ще свърши. Въпреки, че 3000 штракания и паления са си доста, ако това е някаква запалка, която смятате да използвате за комплект за оцеляване, тя едва ли ще влиза в работа прекалено често. Ами най-общо това е днешното видео. Ако ви е харесало, може да се абонирате за канала ни и да прочетете статията за запалките, която ще публикувам в блога. До скоро виждане!